Днес шуменският пилот Мартин Сурилов каза специално за телевизия Шумен, че ще кара на започващото утре Рали Сливен. А участието на екипажа беше под голям въпрос. След като се върна от Чехия, където гледа на живо Рали Барум, Сурилов, неговият навигатор Здравко Здравков и целият екип бяха изненадани в последните дни преди старта. Оказа се, че тяхното Mitsubishi Lancer Evo 9 няма тяга. Пилотът тръгна на пожар за София, където трябваше да намери нови бутала. Успя. След като ги достави, той и Здравко заминаха за Сливен, за да се включат на време в опознаването на отсечките. Механиците пък трябваше да работят денонощно, без да има гаранция, че ще успеят. Вчера Мартин каза, че има надежди, но на хоризонта беше и перспективата да не тръгнат. Днес новините са сравнително добри. По време на опознаването на другите специални етапи, Мартин Сурилов обясни, че отиват на компромисен вариант. Сега колата стигала до компресия 8, вместо нормалните 9,5-10. Преди обаче била едва на 6. Затова и взели решението да тръгнат и да опитат какво ще стане. Вчера при опознаването на първите скоростни отсечки, директорът на ралито Живко Минчев заяви пред колегата Страшимир Димов, че няколко екипа на пътна полиция следят дали екипажите спазват правилата за движение и скоростта. Имало и нарушители, но те ще бъдат обявени и наказани по-късно. Мартин Сурилов, който миналата година направи страхотно каране на това изключително трудно състезание, печели откриващия градски етап, а след това преследваше двамата турски пилоти с далеч по-добри автомобили, е доволен от направените промени. Етапът, на който шуменецът отпадна миналата година, сега не се кара. Махнахме го, пошегува се той. Според него, отсечките са супер, били разнообразни, дори и повечето от познатите. Добре било и това, че повечето врътки се правят на новите трасета. Примерно на Ичера го нямало спускането, а се е карало към дървото. Точно на това легендарно място в Сливенския Балкан, където се събират много фенове, щело да бъде много интересно. Новият етап Гаврилово, двамата с Здравко описват като бърз и неравен с цели 4 шикана. Имало изпускане на стара река, което досега не било карано, като се минавало и през две села. Дългата почти 20 км качулка пък била хлъзгава до разклона. Този четвърти кръг от националния рали шампионат, тандемът Мартин Сурилов, Здравко Здравков и тяхното Mitsubishi Lancer Evo 9 влизат като трети във временното генерално класиране след Йордан Атанасов и Пламен Стайков. Шуменците имат в актива си 70 точки. Те ще стартират с състезателен номер 4. След опознаването, пилотът от Велики Преслав Христо Атанасов също изрази мнение, че повечето от кервана не познават тези отсечки. Той харесва много точно такива етапи, технични и спънати. Новият автомобил на Христо Атанасов и Марин Иванов, Citroen C2, ще пристигне в Сливен утре за техническия преглед. Той е с номер 22.